Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Децата в задължителна предучилищна възраст, 5 и 6 годишни, записани в трета или четвърта възрастова група в детска градина или в подготвителна група в училище на територията на община Петрич, по желание на родителите, след писмено уведомяване на директора, могат да отсъстват от образователната институция за периода от 18 ноември 2020 до 31 януари 2021 година. Отсъствията се считат за уважителни съгласно заповед на министъра на образованието и науката. Заповедта е издадена във връзка с решение на Общинският оперативен щаб и по предложение до министъра на кмета на община Петрич Димитър Бръчков. Писменото уведомление е в свободен текст и трябва да съдържа името на детето и периода, в който по преценка на родителя то няма да посещава детската градина или подготвителната група в училище. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.